И така, твой ден продължава. Стъпваме на политическата сцена, както ви казах, с политическите наблюдатели. Доцент Мира Радева влиза в ефир директно. Заповядайте, доцент Радева. И доцент Милен Любанов е тук при мен. Здравейте на вас. Радвам се да ви видя. Как сте? Добре, благодаря. Как ви изглежда, доцент Радева, кампанията? Между другото, с доцент Любанов вече сме се виждали на няколко пъти в рамките на кампанията. С вас се виждаме за първи път. Каква е тази кампания за вас? Пълна мъгла. Пълна мъгла. Защо? Да. Защото, знаете ли, през 90-те години имаше така от Европейския съюз, идваха експерти на големите партии. Аз си спомням специално консервативната партия на Англия. Идваха тук да обучават на щатите, да обучават нашите партийни централи. И да са ги обучили, нищо не има останало в главите. Критична сте доста. Няма как да не съм критична, защото не може в последната секунда да ти обявяват кои са кандидатите. И ще дам пример със себе си, защото с кого да дам пример. При положение, че все пак аз не съм политически пасивен човек. Само правя едно уточнение, че сме в кампания и нищо не бива да изпадаме в хипотези просто с една или друга формация. Първия знак въобще за това, кои са кандидатите, за които мога да гласувам, аз го получих днеска. И то от една единствена партия, няма да кажа коя, с две листовки в пощенската кутия. Пълно безобразие. Там дори тази партия, която все пак си е направила труда да направи някакъв жест към мен, избирателката, там има една снимчица. Две снимки, т.е. на две бюлетини, на една партия две снимки. Как да избираш по снимка? Същото е и с тия билбордове. Накичали ми цялата столица с някакви бордове, ние нищо не знаем за тия хора. А кога било по-различно обаче? Ето тук пък ме присъщате за това. Не, аз мога да кажа къде е по-различно. Кога в България е било по-различно, ми е любопитно на мен. Не беше чак толкова безхаберно. Много повече, по-рано се представяха кандидатите. Не може един кандидат да ми се яви една седмица преди изборите. Ми не мога да избирам по картинка. Добре, доцент Любанов, съгласен ли сте в някакъв смисъл с доцент Радева за късното излъчване на кандидати, за начина по който се прави кампания, за да стигнат те като лица, като визия и програма до избирателите? Това е една практика, която от дълго време я виждаме, така че не само тази кампания, в последния момент се издигат кандидати и не само на местни избори. Ние виждаме през последните години дори кандидати за президент и то на големи партии с претенции бяха издигани. Да, последните избори бяха издигани в последния момент. Така че това е, можем да го наречем слабост при партиите. Вероятно те следват различни тактически съображения, но аз съм съгласен с едно тук, че наистина избирателите трябва много по-рано да се запознават с съответните кандидати, с техните програми, да могат да ги различават, защото сега наистина в някои градове и сред някои кандидати виждаме послания, които с нищо не ги отличават и след това се чудят защо постигат един или друг по-лош резултат или резултат много под очакваното за дадената партия. Доцент Радева, тогава вкарваме вече в експертизата ви на социолог. Какви ще бъдат тези избори? Не говоря за конкретни сондажи, които излизат периодично и които те първо ще излизат. А говоря по-скоро за... Пет дни? Също голяма слабост. И тук вече, за жалост, вината не е само на политическите партии, а на цялостния обществен климат. Някои политици казват, трябва да бъдат забранени тези проучвания по време на предизборна кампания. Разбира се, защото всички политически партии разчитат на това, че твърдите ядра всякак ще си гласуват. И всъщност за това постигаме един толкова ясен резултат от избори на избори. Все по-малко хора отиват до урните. Все по-малко. А те не отиват просто защото не са информирани. Как да отидем, когато ние не познаваме кандидатите? Втората слабост и тя, за жалост, е на медиите.
Медиите сключват някакви споразумения, някакви платени форми, показват ни някакви хора. Дали имаме интерес към тях или не, няма абсолютно никакво значение. Е, това са кандидатите все пак. Да, да, те са кандидати, смисъл... обаче разбирате ли, ги получава ние. Се нещо. Да, така, да. Така могат да станат разпознавани. Да, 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 но, но знаете ли, самата формула, да, и тук не визирам медиите. Нито една конкретна медия, самата формула е да покажем еди си кой си кмет от еди кое си населено място, кандидат за кмет, след това някой друг от друго населено място и ти се чудиш. Сега как да ги сравняваш тия хора? Първо не ги познаваш, второ тия населени места въобще не те интересуват. Това е начин за опознаване в крайна сметка на кандидата. Не какво мисля, да правим, че медиа? Това е начина. Пак стигаме до медиите. Не мисля, че това е начина. Начина е самите кандидати да бъдат много по-активни, да си отидат в съответните населени места, да си организират дебати на съответните места и да може хората, които наистина се интересуват от това, да ги видят. А не да се явяват по националната телевизия. Тоест никакви телевизии на кандидатите. Още една слабост на медиите. И тук, нали, съжалявам, че трябва да не искам. Слабостите на политиците, стига с медиите. Ще кажа, в момента липсват... На практика липсват достатъчно проучвания на общественото мнение. И в този смисъл тази кампания е много по-слаба от предходни, които сме виждали. Защо обаче липсват? Защото основният инвеститор в подобни проучвания са партиите. А партиите нямат интерес да покажат тези резултати. Включително за София виждаме дни, излезаха някакви сондажи, страшно близки резултати, което означава, че в последния момент пак ще бъдем изненадани. Добре, от нещо. Доцент, само да довърша. Защо казвам, че тук има вина на медиите? Защото в развитите демокрации медиите са тези, които инвестират в проучвания и те вече пък това го правят, за да информират граждани. Това правят обаче и медиите. Не сте изцяло коректно, защото го правят, да, медиите, знам, че и го правят. Се работят с социологически агенции. Но така, за съжаление е твърде недостатъчно. Доцент Любанов, медиите или политиците, кои са по-лоши? В кръга на шегата го казвам, разбира се. Аз мисля, че стремежа и в българското законодателство през последните години е да се доближаваме до добрите европейски практики. А една от тях е достъпно медийно участие. Не случайно в обществените медии поне има безплатни форми, до които имат достъп всички или тези, които желаят кандидати. Така че медиите продължават да бъдат, и телевизиите особено, най-прекия подпроводник. Между другото, отварям скоба, не да си правим реклама на предаването в никакъв случай, защото в момента сме в ефира на това предаване, но тук при нас идват всички кандидат-кметове от формации, които не са парламентарно представени, независими кандидати. Така че без този важен медиатор много трудно би била успешна която и да е кампания. И това го виждаме навсякъде по света. Вярно е, че кампаниите се промениха съществено от 90-те години. Защото сега много се разчита на социалните мрежи. Има нови форми за комуникация, социални медии, където партиите са изключително активни. Така че информационна среда, в която партиите да се чувстват комфортно и да могат качествено да агитират, има. Друг е въпросът наистина дали го правят и по какъв начин може да се възстанови тази скъсана през последните години връзка между политическите елити и гражданите, защото ето и на тези избори ще видим една вероятно по-ниска избирателна активност, отколкото тази на последните парламентарни избори. Разбира се, затова причините са комплексни, но така една от централните и най-важни според мен причини е изключително ниските нива на доверие към политиците като цяло и към политическите институции. И как да имаш доверие в тези институции, политици, когато те не са дошли да те попитат тебе лично какво мислиш или какво искаш? И как да имаш доверие, когато трябва да избереш един кандидат, да кажем, за моя район Лозенец, където аз живея, по това, че си видял 2-3 снимки? Извинявайте, обаче истинския контакт, особено на местни избори,
трябва да бъде буквално този кандидат, трябва да седи на улицата. Тоест, има, да ме спира лично, така както се прави. Проблем има. Разбира се, в развитите демокрации има така наречената кампания от врата на врата, където лично кандидата ходи и чука на вратата и казва, кажете ми, какво ми се правят на толкова велики, не мога да разбера. Нали молят за моя глас? Така че това високомерие, тази арогантност, тази безпардонност, това отблъсква избирателите. Освен това, извинявайте, ама ние в тая кампания преживяхме па протести, па затворени магистрали, доколко, пък избухна война. Доколко наистина местните избори не бяха изместени като тема от националните въпроси, първо зърнопроизводители, после енергетици, и стигнахме и до международните теми, които също така будят въпроси за икономическа сигурност, национална сигурност на първо място. Няма как тези национални теми по един или друг начин да не оказват влияние върху кампанията. Сега дали това е направено целенасочено от определени политически субекти, които така имат за цел да изместят фокуса от кампанията за местните избори към други национални проблеми, защото по този начин си мислят, че ще имат някакво предимство на местните избори. Това аз не мога да кажа категорично, но факт е, че наистина някакси така кампанията за местните избори като че ли се размива в тези теми, скандали периодично, които дори ежедневно виждаме между партиите в управляващото мнозинство. Така че със сигурност това ще се отрази по някакъв начин на резултатите на партиите вътре в рамките на управляващото мнозинство. И аз не изключвам да видим дори на места и протестен вот срещу сглобката като цяло. Така че ще видим, няколко дни остават до изборите, но има и такива нагласи. Стои ли по-силно хипотезата за това, че след местните избори е възможно да стигнем и до предсрочни парламентарни? Тоест местните избори като резултат да разклатят сглобката и с това да завършим финални думи? Аз лично не вярвам, защото самото обществено мнение, бих казала, е доста пасивно и доста уморено. И тази умора на фона на всички тези доста сериозни, тежки конфликти, които са около нас, за жалост, някак си акцентът е преместен другаде. Обаче забравих да кажа нещо, което ми се струва много важно, а не го виждам в кампанията. Давайте, на финала сме. Демографският проблем. Тежкият демографски проблем, пред който е изправена страната. Аз си спомням преди много години, 97-98, на синьото АОНС обърна внимание, че България ще влезе в демографска криза. Ние в момента сме в демографска криза, което неизбежно се отразява и на икономическо, и на социално ниво. И продължава акцента някакси да се поставя не върху поколението, което е призвано да ражда, т.е. върху младите. Акцента, за съжаление, продължава да е върху по-възрастните хора. Защо? Защото те са най-масовия избирател. Благодаря ви, доцент Радева. Финални думи от вас, доцент Любанов. За местните избори, вероятно, ще видим доста балотажи. Това, което през последните дни поне виждаме като проучвания в някои от градовете на страната, прави впечатление, че дори от сега много трудно можем да кажем кои ще бъдат кандидатите на балотажите в така немалка част от областите. А резултатите ще повлияят ли на сглобката като стабилност? Вероятно по някакъв начин да, но аз не мисля, че партиите в тази сглобка имат интерес от предсрочни парламентарни избори поради много причини, най-вече геополитически и ангажименти, които са поети поради една или друга причина. Благодаря ви много. Благодаря ви много за този анализ. Ще се видим отново след 29 октомври, когато вече ще имаме на масата и резултатите от местните избори. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден. Останете с програмата на Нова Нюс.